Чули сте сега, ще ви изпея една песен на Бони. Надявам се да я знаете. Тя започва така. Когато аз те искам, тебе се не няма. Когато нещо искам, трябва да греша. Защо ми трябва аз си да съм обена? А сега отново ще се върна на една любима народна песен. Отново поздрав за всички прекрасни хора, жители и гости на град Никопол. Отново благодаря за поканата на господин Савов. Бъдете здрави всички. Сега с една любима, доста позната, надявам се, народна песен за всички вас. Всяко едно начало има и своят край. Аз ще изпея една много емблематична песен.
Надявам се наистина всички да я знаем и да бъдем много силно заедно. Коя? Познай. Не. Я кажи ми, че не вярвам. Отидеш, де си ми летяла. Не летяли ваши ни ми двори и не чули майка да говори. Благодаря и на господин Савол за поканата още веднъж. Бъдете здрави и продължавайте да правите и такива хубави празненства. Благодаря ви!